Дани, внимаваш, че има пас тук към външния. Дай бързо, защо оставаш да получава топката? Давай, би, Никола! Венци, по-близко до хората! Венци, по-близко! Давай, Венци! Давай, Саши назад! Навътре! Биго! Браво, пас! Сашко, не гледаме! Никола, давай, Никола! Гони го, браво! По-бързо! Мишо, отиваш към топката и играеш без решение! Не знаеш какво ще правиш с нея! Навътре! Биго! Добре, ти си Мишо! Стели ти! Няма нищо! Така е видял! Давай! Тяхна! Обратно е! Ваше! Бяло беше! Давай! Тръгвай! Пас! Сашко! Тренер мой! Тръгни напред! Више! Дани, събери навътре! Връщай, Никола! Напред! Връщай назад! Внимаваш! Биго, бе! Отгоп! Саше! Зад тебе! Биго! Давай! Отваряй! Спокойно! Биго, Саше! Играй вътре! Удар! Аут! Десен! По-близко до хората! Вълчев, по-напред! Ти си Никола! Има фамилия! Давай, играй! По-близко до хората! Много сме далеч! По-близко веднага да ги бием! Давай! Дес, Никола! Биго, Вълчев! Браво! Давай, би! Гледай хората! Пенци, по-напред! Вълчев, връщай! Губи ти! Абе, не му я давай! Биго! Сега ти стигаш до вратаря и почва тогава да го лъжи. Тя става спорна топката. Ако ще го лъжи от дистанция. Дай! Стели го ни, бе! Стели! Няма те кара вас! Тръгвай, пас напред! Там е Стели, Даниеле! Тръгвай! Обърни я с пас! Отстъпвай! Внимаваш! Браво, Стели! Даниеле, като има тъж нападател, застава там, ясно ли? Не защитник да ми ходи! Давай, айде! Спокойно, Венци! Бутай! Браво, Дони! Дай, Никола! Събери навътре, Саши, събери навътре! Бързо! Давай на Никола! Появи се! Сашо! Дани, по-бързо! Тръгвай напред! Висоти! Играй! Удар! Пас! Саше, не чакай да стигнеш до аутнията, по-рано пас! Венци до него! Биго, Вълчев! Биго!
Взимай ли праска вратаря, веднага да му е себе си. Към Сашо! Дай крачка назад, Пети! Те видя, Мишо! Там няма да ми ходиш! Никола, бутай лъжи! Дима, чисто! Давай, потисни! Чисто! Тръгвай! Кому я даваш? Давай, връщай назад! Играеш! Дама, не деше ми лъжи. Иво! Постъпи назад. Се и тръгни напред! Поеми се и тръгни напред! Ти играеш, когато си готов. Там си супер. Биго! Би, връщай назад! Давай вече назад, Сашо назад! Сашо има човек! Сашко в гърба. Мария! Още, Биго! Биго! Васко, топко тека, Сашко, ти отиваш. Биго! Биго! Излез напред! Точев, гледай си човек назад теб! Точев, човек назад теб! Стига! Стига, Запрашвай! Точев, отвори Човек впреди! ти с тебе искаш през него! Добре, Венци, Играй, връщай! Станил! Гледай човек! Точев! Точев! По-назад! Имаш човек зад тебе! Васко, движи се! Човек зад тебе! Никола, би! Саше, би! Точев! Създадени от теб. Чули ме? Концентрирай се, ви сте. Дани гърба! Дани гърба! Васко! Васко, не там! Стой! Дай сега! Имаш вратар. Биго! Никола, би! Би! Спокойно. Точев, Венци, излез напред! Абе, Саше, стига го чака! Нищо, давай, Дай бързо! Там си. Вълчев! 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 Тръгни напред! Тръгни напред! Тръгни напред! Тръгвай напред! Към Вълчев! Никола, тръгни напред!